Хората се объркват, но има и хора, които не се объркват, но пък е хубаво, когато се използва и за забавление. Ето сега ще ви пренеса веднага в Прага. Прага се намира в Европа. Това е град в Чехия. Не съм чак толкова тъп. Където се е провело в една музей на светлините и на изкуствата. Са направили едни петима готини типа. Са направили едно такова светлинно шоу, много приятно. Естествено, той е някакси хем 3D маппинг, хем е някакси интерактивно, защото ти реално можеш да манипулираш цветовете, да рисуваш с тях светлината, да рисуваш с нея. Има едно много приятно, което е за нас, Георги, с тебе, за малките деца. Ето пясъчника. Виждаш ли, водим децата там и те почват ровят. И колкото по-ровят надолу, толкова се променя цвета на пясъка. Виждаш ли? И не се цапат. Цапат се сега, то си е пясък. Нали? И пък искаш и да не се цапат. Обаче пък, да. Ето виж сега, тук някакви мембрани, които виж променяш визията на светлината. Много е красиво, прекрасно. Показах ви красотата на света. Вие се оправите от тук нататък. Абе, дали някакъв такъв принцип е това? Виждали сте го на те много високите мостове стъклени, на които ходиш и по те почва да се спуква стъклото. Да, това е готино. Сигурно е някакъв подобен. Е, такъв е принципа, сигурно, някакъв 3D мапинг. Такива асансьори, ако те качат на високо. Много е страшно. Да, да. Той има много клипчета и как пищят хора и ги дърпат и ги влачат. Прага е наистина прекрасен град. Въпреки че аз като има държава без море, някакси имам чувство на клаустрофобия, но Прага наистина е чудесен град с много музеи, наистина, в които са, да. А даре това целогодишно ли? И моста. Ами не съм сигурен дали е целогодишно. Съвсем скоро са го направили. Ама може и да не е целогодишно, да ти кажа, защото това е място, където се така представят най-различни изкуства, свързани с светлината. Може би сега този проект седи известно време. После може пък да тръгне на турне. Може пък да дойде и тук. Да. Имаме си и ние такива места. Шоу. Да, имаме наистина. Е там, знаете, в тази къщата на магични неща беше. Иллюзията, къщата на иллюзиите, да. Музея на иллюзиите, да. Супер. Да. Ами аз ще се опитам пак да те нацакам, Даре, с още една любопитка. Много ми беше интересно. Можеш да го правиш винаги, когато пожелаеш. Защото става въпрос за най-скъпият сладолет според рекордите на Гинес. Айде сега ми кажете колко струва според вас. Най-скъпият сладолет. Да. Един милион. Не, направо, че около 20-30 хиляди долара. Тоест, по принцип, да може да си го позволи човек или не. Да, по принцип, Криси е права, защото сякаш около 12 хиляди лева, обърнато в лева. Да, японска е марката. 6 евро. Според техните пари, около 12 хиляди лева. Въпреки, че според мен, Криси наистина трябва да струва милион, защото в него има два вида някакви изключителни сирена. Има ядливо злато. Има бял трюфел, има някаква специална паста, която се при производството на саке се отделя, въобще идва с инструкции за употреба, мили ми хора. Как трябва да се яде, в момента го виждаме, кога трябва да се нали, сложи това ядливо злато, трябва да се остави леко да се отпусне. Въобще, между другото, и самата опаковка е като на луксозен крем, на мен много ми прилича, но това е, има лъжичка, абсолютно индивидуална, специална, вижте колко добре изглежда, наистина. Дизайнерска. Направо заслужено според хората, които са го пробвали в рекордите на Гинес. И вкусът, не знам, не мога да ви го опиша, не съм го пробвала. Сладолет със сирене. 12 хиляди долара. 12 хиляди лева. Скоро четох някъде, че вещиците са променили рецептите си, защото нали, там жлъчка от бобър, нокът от акула, дет няма нокти и така. Вече пише само рецептата, може да се случи само слагаш един кремвирш и там има вътре всичко. Същото с този сладолет. Пък ще един кремвирш и той попада вътре. Цялата рецепта ще родили година и половина. А на вас ще мога да продадем по-скъпо сладолет. Вземи един сладолет на тежка, дай го на Гала да го близни, тръгни по улица. Аз предлагам сега да сложим точка на днешната среща с Дарко. Ще видим една астрологична прогноза. Ние оставаме или? Вие сте студар. Така, но...